Уважаеми зрители, във всяка една човешка дейност има хора, които просто са най-добри. Такива са представителите на балета от Болшой театър и за мен е огромно удоволствие и чест, че мой гост тази вечер ще бъде премиер-солиста на Болшой театър. Вижте част от неговите спектакли. За мен е удоволствие да посрещна Денис Ротки! Добре. Здравей, как си? Я се прекрасно чувствам, несмотря на то, че я прилетел сегодня утром. Че пристигнах с самолета сутринта днес. Така, в България се идва с желание. И се тръгва с нежелание. Всъщност, вашия концерт ще гостуваш в България заедно с още водещи солисти, артисти от Болшой театър на 10 май в зала 1 на НДК с авторския спектакъл на Светлана Захарова, който се казва Аморе. Всъщност ти си партньор на Светлана Захарова. Съвършенно верно. Точно така. Как е това? Как се чувстваш? Я себя прекрасно чувствую. Чудесно се чувствам. Чакай, ти питам първо. Най-добре се чувствам с Светлана на сцената. Балерините са много секси, не мислиш ли? Балерина очень сексуальная женщина. Это правда. Не сексуальные женщины. Кога не сексуальные женщины? Секси. Очень секси. Very секси. Very секси. Very секси. Много. Как се сдържаш? Как вы вообще справляетесь с этим? Имате ли свободно място? Мога да нося нещо там. Аз не мога да танцувам балет. И съм възрастен. Но мога да нося някакви неща. Мога да гледам. Между другото, ме поканиш ли на спектакъла в НДК? Большой театр, он настолько большой, спектакль, что там столько много вакансий. Большой театр толкова голям, че има достатъчно свободни места. Винаги сме готови. Виждам ирония в твоето лице. Вижу иронию в вашей глазах. Просто се пъти ми се подигра... Не. Видя ли усмивката, бе? Подиграваш ми се! Нет, не смеюсь. Не се подигравам. Нам такой типаж, как просто очень такъв понадобится типаж, Большой театр. Много ще ни хареса в Большой театр. Гаджето ти е балерина. Например, роль Спартака. Да, ми говори Спартака и Спартака. Не. А я очень хорошо и как Спартак, как Атила. Как Атила съм много добър. Като варварин. Просто всяко нещо, което излъчва грубост и правичност. Гаджето ти е балерина. Не дей да ми говориш просто така. Гаджето ти е балерина. Твоя подруга балерина. Конечно. Точно така. А как по-другому? Другая не поймет. Я друга няма да ме разбере. Прибирам се в 12 през нощта вкъщи. И после? А после? Это уже прибира не для прямого эфира. Не за пряк эфир. Заедно с балерината ли живееш? Тя има ли приятелки? Ще дойде ли в България? А те ще дойдат ли? А ще може ли да ме заведете на вечеря? Аз ще ви заведа. Що не ме запознаеш с руска балерина от Болшой театър? Денис! Денис! Да, я слушаю. Стегни се! Искам да ме запознаеш с балерина от Болшой театър, която е свободна. Не искам да си общувам с руската мафия. На 10 май. На 10 май заповядайте. Която няма гадже. Познаваш ли такава? Знаете, така. Това ли е голямата ти любов? Тя има ли приятел? Больше половина в Большом театре. Повече от половината в Большой театър са така. Все ждут. Всички ви чакат.
Кажи им, че като дойдат в България, ги кана на вечеря всичките. Всичките! Всичките! И съм съвсем сериозен. Ти виждам ирония. Сериозен съм, Денис. Аз също съм сериозен. Просто винаги, когато говоря с някого, се усмихвам. Просто аз така се държа. Не съм женен. Просто им го кажи. Възрастен съм. Не съм с добро сърце. Не се опаждай, ще... Каква? След вечерята, какво ще ги правиш? Това си е моя работа. Ще ги бъда на вечеря. После на спектакъл. А вие ще свирите. Още не ми говориш. Значи за нас един банкет няма... За вас нищо няма. Вие сте професионалист. Не се опаждай. Не се опаждай. Ти си след вечерята, бай, бай. Денис, извинявай. Извинявай, просто това е... Някое... Не им обръщай внимание. Но наистина, още веднъж да кажа. На 10 май вие сте в България. Между другото, това е авторски спектакъл, който е много интересен на Светлана Захарова. Какво представлява този спектакъл Аморе? Що такое? Это спектакъл. Аморе – это перевод с итальянского любовь. И любов от итальянски. И трите балета, които са включени в този проект, са за любовта. А по-различно ли се танцува в авторски спектакъл, отколкото в някои от великите спектакли на руските композитори, балетисти? Да речем, различно от Джизела, различно от Лебедово езеро, различно ли? Ти си танцува в тия спектакли, нали? Лебедово езеро, Джизел? Конечно, разбира се. Это разные вещи. Това са различни неща, защото това е не класическа хореография и може да се отстъпи от канона. А в Лебедово езеро няма как да се направи това. Кое? Що нельзя делать? Ну, допустим, если в Лебедином озере ако в Лебедово езеро в оркестрову яму, то скочиш в оркестровата яма, това ще направи впечатление. Това ли правиш до човек? Скачаш? В съвременния спектакъл, ако паднеш в ямата, всички си помислят, че това е направено нарочно. А, ти се шегуваш. Как стана балетист? Как реши? Мама дала балет. Майка ми ме прати на балет. Дело в том, что я жил на третьем этаже, балетная школа была на первом. Этаж, а балетната школа беше на първия етаж. Я туда ходил практически вместо детского садика. Там ходих вместо на детска градина. Защо не стана хокеист, а стана балетист? Я вообще хотел быть футболистом. Аз исках да стана футболист. На колко си години сега? Сколько вам есть? 27. На 27. 27. Между другото, повече ти роли са на принцове. Ти играеш принцове. Затова и гаджето ти е... Гаджето ти е спящата красавица. И не само и Одета, и Одиня, и Машенька в лични котрушачката. Как ти е тая... И в Жизел също. Как ти е тая връзка? Добре ли е? Всичко наред ли е? Обичате ли се? Младите? Вы любите друг друга? На сцене всегда. На сцената винаги. А то смысла не будет. Иначе если вы хотите смысл, ако... танцевать спектакль про любовь, а любви нету, зрители это сразу почувствуют. Спектакль за любовь, то няма истинска любовь, зрители винаги ще го усети. Денис, ти ми пробождаш Денис, сърцето. Ти просто прокалывай мое сердце. Им чувств, че не ме взимаш на сериозно. По меня такое чувство, аз нямам гадже. Още друг... повече нямам гадже балерина. Разбираш ли? А ти имаш гадже балерина. Денис, разбираш? Не ми казвай прахади. Прахади, ма у меня очень трудно прахадит. Понимаеш? Приходите на Аморе, там будет на Аморе. Я прихожу на Аморе сразу. На 10 мая в зала одно на Ендиками. Я прохожу сразу и гляжу. Куда моя... Смотрю, добре, смотрю. Гляжу, смотрю. А я забравил. Не понял. Не плескю. Ще гледам внимателно. И ти можеш с очи, като танцуваш, просто да ми посочиш. Къде си, Слави, като ми видиш, аз ще на първия ред. Ти си, аз съм 2 метра без коса. Изглеждам хищен, ще да гледам, ти ме поглеждаш с очи, казваш, Слави, това е. И аз я забелязвам. И после казвам, Слави, това е, и всички свободни. Ти ми отбелязай свободните и после аз ги вода на вечеря. Чуваш ли ме? Там ще има 5 красиви момичета, ще
танцуват в първо действие. Для вас все не свободни. И за вас всички ще бъдат свободни. Денис, не забравяй. България има една поговорка, каза на дума хвърлен камък. Да не се отметнеш. Как ще я преведеш сега? Каза на я дума хвърли ни камък. Это по-русски. Да ли шегувам се, аз предполагам, че това е уникално представление и уникално. Хореографията е лично на Светлана Захарова. Има ли повече класика или повече модерно в този спектакъл? Или модерно в основном? Но там и то, и другое. И едното, и другото. Потому что первый акт это защото първо действие е с класическа хореография, а второ и трето действие са чисто модерни. А музиката каква е? А музика в первом акте Чайковский. Първо действие Чайковски. А в третьем акте Моцарт. В трето действие Моцарт. А во втором, честно говоря, я не помню. Втори вече не си спомням. Знаете почему? Потому что я всегда после первого акта так устаю. Защото винаги след първо действие така се уморявам, че нищо не чувам повече. Между другото, изморително е това, което правиш. Това са хората наблюдават красотата на танца, но всъщност това е ужасно напрягащо и много изморително. Доколко години издържа един балетист? Балерините издържат по-дълго, но доколко години издържа един балетист? Но девочки всегда чуть-чуть. Момичетата се държат наистина по-дълго. Защото тъй като момчетата винаги подскачат и повдигат момичета, едно момиче, второ. Ако така е балета, повдигаш и някакво момче, след това самият ти скачаш и си излез с кръста. Между другото, ти не знаеш как оцели истината изведнъж. Аз съм правил поддръжка на прима балерината, не сте, смей бе, има доказателства под предаването. То прима балерината на българската национална опера и тук я вдигнах в предаването с една ръка. С една ръка. Това е факт, има го записано и от тогава се сецнах. Сериозно ти говоря, от тогава големи проблеми с кръста, втори, трети преслен, Л5 и забравих кое точно. Беше отвратителна история. При тебе кажа, ама ти си млад, затова не се получава. Но внимавай като ги дигаш, внимавай. И не забравяй да ми посочиш очи. Чули? Аз ще бъда там. И ти ще бъдеш там. На 10 май. Май да говорилис. Да говорилис. Разбира се, да говорилис. И сетих се един страхотен руски вид. Някакъв руснак продавал жена си на пазара. Не искал да чувствува с нея, служа да я продава на пазара. И се появил някакъв купувач. Чак на края на деня. Руснака го погледал с очите на продавач, който продава ценна стока. И казал, сколько даеш, сколько даеш, колко даваш. Он я казал, ничего. Руснака казал, договорились. Ну и этот и мой, с мой друг Денис договорились. Для моя будущая женщина, балерина from Большое театре, когда поехает здесь в Болгарии, я буду здесь и ожидаться. Ожидаться мою будущую женщину. Понял меня? Уважаеми зрители, представих ви моя приятел Денис Роткин. За мен беше чест, приятелю. Благодаря.